Паскале, прибери карти, не се налага да взимам аз. Когато станете да се поздравим. Нямате си на представа какво ми се случи тази сутрин. Събудих се, шупи ме за нока, извиках Петка, той да ме вземе, спуках. Госпожо, ако знаете на мен какво ми се случи, ставам сутринта и червилото ми свършило. Трагедия. Пиловерията и като излязах от светлината, се видях, като влязах в стила, ужас ви кажам, направо. Ужас, да, ужас. Достатъчно, моля ви се, седете си, моля ви се. Нека да видим сега кой отсъства. Къде са Христо, Петър, Симеон, Атанас, симпатки няма, всеки път така. Абе, нещо смешно ли има, бе? Госпожо, искате да ми кажа да се посмеете и вие. Хайде по-бързо, че нямаме време, имаме работа. Днес ще се поизпитаме малко. Дорейто, заповядай, моята. Заповядай. Николай рейци, тъй се една до друга. Нека се поразпитаме. Да видим какво сте научили. Дорейто, направи ми изречение с Алао. О, Сашо, там ли се? Абе, Дорейто, ти на какво ниво смяташ, че е английски? На много добро. На много добро? Ами, хайде пак ще пробваме тогава. Направи ми изречение с дигнити. Госпожо, вие кога ме замерявате да ме дигнете оценката? Ами, никога не възнамерявам това да се дигна оценката. Никога. Николай. Да. Николай, кажи ми една българска поговорка. Една птичка пролет не прави. Николая, не ти е пълен отговора. Не е съвсем така. Това е самостоятелно двукрако, покрито заберение гръбначно животно. Не е в състояние да осъществи един от 4 сезона в умерения климатичен пояс. Но и аз това казах. Казах, че не е така. Друга. Бързата кучка слепи ги ражда. И ти е пълен отговор, бе, моето момиче. До кога с тебе така? Това е женски индивид от разред хищници, ускорявайки естествения биологичен процес, възпроизвежда потомство, способен да асимилира визуална информация. Какво е същото? Ами казах, че не е същото. Седнете си. Какво не беше? Ама то не сте виновни вие, всичко идва отгоре. Габриела. Моля? Какво? Сядай се, двойка! Боже. Памела.
Кажи ми как ще стане на английски. Стани, юнак балкански. Гетам, балкански пътък. Памела, имаш двойка за деня, за срока, за годината, абе общо всеки за винаги, моето момиче, за винаги. Какво стана? Аз като му казах, че той... Ало, ще сте кокочки там, да не се изпитаме из вас. Вижте какво, ако смятате да карате така, ще изгоня всички, вижте останат да работят останали. Няма да я разпределявам това повече. Сега да продължим към останалите предмети, че и без това нямате оценки, да не вземете да се останали на изпити. Радина. Да. Радина, кажи ми, къде е умрял Георги Сава Раковски? Защото съм според дясно. Седи. Николай, кажи ми какво знаеш за Ленин? Ленин е пришък. Абе, Николай, как да е срам, бе? Какво да ме е срам? Да не съм Вот и дословно. аз се сядах. Ей, ма вие сте просто непоправим случай сте, бе. Непоправим случай сте. Да продължим нататък, да не се разсейваме. Сега е един малко по-специален въпрос. Паскал, коя част от човешкото тяло при възбуда увеличава размерите си 10 пъти? Госпожо Саки, съдия въпрос. Аби, Паскале, зениците, бе, Паскале, зениците. Бойко, Да? учил ли си Бойко? А, госпожо. Сядай за шестица. Да. Госпожо, здравейте. Много се извинявам за закъснението. Ние имахме важен... Млък. Момчета, до кога смятате да караме така с вас? До кога всеки път ще закъснявате? Почва да ми омръзва и затова днес реших, че ще ви изпитам. Чакайте малко. Аз тук се опитам да съм учтив с вас, вие ще ме изпитате. Ще ви изпитам. Какво? Да не си освобождаваме живота. Абе, вие подигравате ли ми са, бе? Абе, ще му повъркате, бе, не мога повече с вас! Христо, идвай тук, Христо. Идвай тук, сега ще изпитвам и с тебе. Христо, къде си слага пълния ще? Как да са всички въпрос? Христо, седи се двойка! Абе, вие подигравате ли ми са, бе, наистина? Абе, аз не мога повече с вас, бе, Петре. Ела, тук изобщо не ме се измъчвай. Да видим сега какво дам един въпрос. Нищо, лесничко. Лесничко, да, лесничко. Петре, кажи ми една съгласна. Марийка е съгласна. Петре, Марика не е съгласна. Как ти възможно съгласна съм? Абе, вие си направо спасяеми, бе. Вие направо... Помилякаме носите от вас, бе, хора, помилякаме носите, бе. Сега летете с бойка. Ама чакайте, госпожо, чакайте малко. Днес специално заради вас съм ви написал нов стихотворение. Специално за мен? Добре, айде да го чуем тогава. За последен път госпожата ме изпитва. За хубава оценка казвам аз молитва. Надявам се да бъде чута, за да не ми набият шута. 12 клас мина и замина. През много трудности трябваше да премина. Английски, български, математика, всичките ги знам на практика. Обаче на теория това вече е друга история. Но да оставим ученето на страна и да се фокусираме на важните неща. А именно нашите приятели са ученици, с които 5 години сме били мъченици. 5 години съвместния живот, 5 години игране на белото, 5 години 5 години прекрасен живот. Но този живот вече свърши и сега всеки ще завърши. И ще поеме по свой собствен път към някой закънтен кът.
било то България или чужбина, винаги ще се остане отговорна дружина. Разстоянието не ще ни раздели, винаги ще се останем приятели. И където и да си, за години България сърцето си носи.
български язик. I'm speechless. Искам да ви споделя, че през далечната 2013 година, когато ги поехте с Сладури, някои колеги ме съжаляваха. Трябваше да преодолея факта, че вместо да изпращам през 2013-12 клас, аз просто бях предоставена на 9 клас и сега трябва да ви кажа, че след всичките тия 4 години съм безкрайно благодарна на госпожа директорката за това решение. Попаднах на изключителен клас, самородни таланти, както се убедихте, умеещи да правят всеки един миг незабравим. Не са най-добрите ученици по успех, не са най-добрите ученици по душа. Както се казва, не сме безгрешни, но сме истински. Пожелаваме им да правят в живота си своя пътека. Те така или иначе не вървят по отъпкани пътища. Те са силни качества. Simply the best. Моя най-добър.